Аз съм Кристияна Дойчева, на 15 години и се занимавам с художествена гимнастика. Занимавам се с художествена гимнастика от 4 годишна, вече 11 години. Помня как за първи път отидох в залата и бях малко притеснена да видя треньорката ми, но после започнах с голямо удоволствие да ходя на тренировка, защото тя много добре се занимаваше с нас. Започнах да тренирам в клуб Академик при моята първа треньорка Виржиния Илиева. Винаги съм тренирала при нея. Имахме селекция за национален отбор ноември месец, след което ни събраха началото на 2020 година в януари месец. 2020 беше доста трудна година поради пандемията. Наложени се да тренираме в къщи. Беше доста интересно. Тренирахме в Zoom и беше малко по-трудно, но се старахме да можем да правим каквото можем в къщи. Първото ни състезание беше в Москва. Беше изключително изживяване, понеже ние за първи път се състезаваме заедно като отбор и сме доволни от нашето представяне. Разбира се, винаги може по-добре. Сега, когато се върнахме, започнахме да работим още по-усилено, за да се подготвим за следващите състезания. Ние първия ден играхме топки и може би то ни беше малко по-трудно, защото за първи път излизаме на килима. Но нямаше голямо притеснение, беше страхотно преживяване. Харесвам еднакво нашите две композиции на ленти и на топки. На топки е по-ритмична, много настроение вкарва, докато на ленти е по-сериозна, но също така е много интересна композиция. Нашите треньорки се занимават много добре с нас, мотивират ни, дават ни насоки как да правим нещата правилно. Големите ни предизвикателства, когато работим заедно, е да сме в кондиция всички заедно, защото един ден може една да не се чувства добре, на другия ден друга, но гледаме като един отбор да се помагаме и да се подкрепяме. Не ни остава особено свободно време, но когато можем, четем, събираме се заедно, забавляваме се и така. Прекарваме свободно време заедно и с родителите ни. Имам по-малка сестра, която е на 6 години и тя се занимава с художествена гимнастика при моята треньорка. И много обича да тренира. Казвам на моята сестра, когато ходи на тренировки, да се стреми да прави най-доброто, което може, за да става добра, да напредва и да се старае. Много харесвам книгите на Астрид Лингрен. Също така обичам да чета и на Стивън Кинг. Любимата ми книга е Гробище за домашни любимци. Просто обичам хорари. Нямам друго хобби, освен да тренирам. Девизът ми е аз мога, трябва да го направя, ще успея. Имала съм моменти, когато съм искала да се откажа, понеже ми е било трудно и съм си мислила, че не мога повече да тренирам, но родителите ми и треньорите ми са ми помагали и са ме връщали отново в залата. За нас голямото ни състезание, което предстои, е европейското във Варна. Юни месец. Искаме да покажем най-доброто от себе си, което сме тренирали, изработвали. Искаме
да отидем на голямото състезание и да се представим добре, много добре, да вземем медали и треньорите да са доволни от нас.